Днес ще ви представим една от най-популярните и полезни билки в България, а именно лайката. В тази нежна и красива билка се крие изключителна лечебна сила. В днешното видео споделям с вас топ 10 невероятни свойства на лайката, а накрая ще ви покажа една лесна рецепта за чай с лайка, джинджифил и лимон, която помага при кашлица и болки в гърлото. 1. Облекчава силния стрес и постоянната тревожност. Лайката е известна със своето силно успокояващо действие върху нервната система. Чаят от лайка помага за намаляване на постоянната тревожност и стреса, като ви помага да заспите след дълъг и тежък ден. Това се дължи на съдържанието на силен антиоксидант, който се свързва с рецепторите в мозъка, отговорни за намаляване на напрежението. 2. Подобрява нощния сън. Ако страдате от безсъние или трудности с заспиването, лайката може да бъде ваш съюзник. Чаша чай от лайка преди лягане може да помогне за бързо заспиване и спокоен дълбок сън. Лайката отпуска тялото и спомага за качествен сън и възстановяване на силите. 3. Подобрява храносмилането. Лайката е чудесен помощник и за храносмилателната система. Тя облекчава подуване, газове и стомашни болки. Лайката също така успокоява раздразнените стомашни лигавици, като помага при гастрит и хронично възпаление на червата. 4. Има противовъзпалителни свойства. Лайката има и мощни противовъзпалителни свойства. Тя помага при възпаление в тялото, като успокоява лигавиците и намалява възпалителните процеси. Това я прави полезна както при външни възпаления, като обриви и екзема, така и при вътрешни възпаления. 5. Облекчава менструалните болки. Лайката е отличен избор за жени, страдащи от менструални болки. Чаят от лайка има леко спазмолитично действие, което помага за отпускане на мускулите на матката и облекчава болката по време на цикъл. 6. Подпомага имунната система. Редовната консумация на чай от лайка може да засили имунната ви система. Тя има антимикробни свойства, които помагат за предпазване от инфекции и настинки, като поддържа имунната система силна. 7. Грижа за кожата. Лайката се използва за третиране на кожни проблеми като акне, екзема и раздразнения. Компреси с лайка успокояват възпалената кожа и ускоряват заздравяването на рани. 8. Облекчава главоболие и мигрена. За хора, които страдат от мигрена и често главоболие, лайката също може да бъде много полезна. Тя действа като естествено средство за намаляване на напрежението и болката, особено когато е комбинирана с други успокояващи билки като мента или лавандула. 9. Подобрява сърдечно-съдовото здраве. Лайката съдържа мощни флавоноиди, които помагат за подобряване на кръвообращението и понижаване на кръвното налягане. Това я прави полезна за хората, които искат да подсилят здравето на сърцето и кръвоносната система. 10. Облекчава кашлица и болки в гърлото. Чаят от лайка е отлично средство за успокояване на силна кашлица и болки в гърлото. Лайката действа като естествен антимикробен агент, успокоява възпалените тъкани и подпомага бързото възстановяване от настинка и грип. И сега, както ви обещах, накрая споделям с вас една лесна рецепта за чай от лайка и джинджифил, с мед и лимон, която е чудесна за облекчаване на кашлица и болки в гърлото. Необходимите съставки са една супена лъжица цвят от лайка, чаяна лъжичка джинджифил на прах, 2 чаши гореща вода, половин лимон и 2 супени лъжици мед. Сложете цветовете от лайка и джинджифила в съд и залейте с горещата вода. Оставете да се запарят за 10 минути. Прецеждате чая и добавяте меда и лимона. Пийте от този вкусен чай, докато е още топъл. Този чай освен че облекчава силната кашлица, но и успокоява болното гърло. Ако ви харесва това видео и искате да научите още рецепти с билки, не забравяйте да се абонирате за канала. Ако имате въпроси или искате да споделите с нас своето мнение по темата,
можете да ни оставите коментар под видеото.